нали, без да искаме, така губих. Ако имат снайпер. Взимам клад крашера. Аз не ги използвам, 59 иначе. Не! О, тази не имка ще ми трябва. Това е лесно. Аз пия шутката. На открито. Окей, имам 6 минита. Аз го изпих. Ама аз го изпих. Да! Някой са прода му боги бомб, не митко. Митко, те имат помпа! Бра. То ще го убия, за да му взема помпата. Убих. Не, една имах. Синята. Ама аз таквам имам 6 минута. Късно, аз се спих единя. Ох! Добре, брат. Не знам къде да ходим. Вземи клад крашера. Дай насам, към кръга. За първа игра имаме много, много добре се справяме. Първа игра, оп, победа. Аз така направихме с... Ние така направихме с Ники. О, един ма гледа. Да. No. Ще взема демидж, мисля. Да. А, аз мислях, че ще взема демидж. Какво ще кажеш да дойш към мен и ативета кос? Че само да видя. Коментари? Няма коментари. Вижу въздуха! Къде? Къде? А. Аз не ги виждам къде са. Оф, аз просто ще следвам, защото не знам къде ходя. Опа, тема снайфът. Пробваха седе. Да. Митко, скок? Чай, аз ще се оправя с уния и ще дойда. То брат не знае как да строи. Чакай, идвам, Маре. Идвам! Не. А!
Идешь себя в паркур малку. Ева, ева! Ева, уе! Не мога да дигам, брат! Да, се стрелях по това, това вятър. Не умираш спокойно. Тук съм е. Брат, че па си много зле, как може да... Не, имам шилдове. Брат, много си зле, как падна там. Оле-ле. Пиго. Ела, ела тук да се изстреляме нагоре. Да вземе хайграунда. Къде? А, е, тук има един дето не може да строи Джон Уик. Чай ще го изчакам, е така да застане мирно. Има един, има един, има един, е там. А, тоска клекна! Казвай ако си оцелил или не, да знам. Вдяха ли не? Влизат ни, дърпай, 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 дърпай. Буквално дърпай. Дърпай на... Ела насам. Или искаш да ръщнем някакви... Е, не. Лут, безплатен лут, безплатен лут. Човек при мене. Оцелен? На малко е. Идва Митко! Браво, Митко! Стой малко от и чуе. О, помпа. Искаш ли го чекай? Ето. Аз я метки, да. Да се метки дна. Да. Да. Някой коментира, че да видя кой. Ела да играем всему креатив. Ники, не ми се играй креатив сега. Ако искаш елати, ако искате елати ел, да при нас. Можеш да държиш меткит. Ела, е тук има меткит. А, един е. Ела към supply дропа, ела при supply дропа. Да го вземе. Не бе, ела тука да вземе supply дропа, е умен. Ми аз го взех. О, RPG, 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 RPG. Взимам го за клингари. И тука има един медкит, ела. Да ти налистакваш медкит. Мен не ми трябват ракети, защото аз съм пълен на ракети. Аз имам един лунчпад, аз имам един лунчпад. Аз имам един лунчпад. Добре. Не, има... Луна, как се каже, от сезон 6 на първия тир. Има една. И черен линкс. Къде? Окей, Ники и Емо след малко ще дойдеме. Става ли? В смисъл, изчакайте на да свършим играта. Инвайтнете ни и двамата за партия и ще дойдеме. Митко, тук няма гейзер. Митко, гейзер е от другата страна. Къде? Той няма смисъл, ела. Отваря. Набили ти демич? О, взима я. Колко патрона за снайпер имаш, ако искаш да ти дам, защото аз имам 363. За асолт колко имаш? Ще сплитна от всичко направо. Ай.
Може не само един, може двама или трима да са солта. Или четирима. Аз имам два трапа. Аре, търд парти. Ето ги, ето ги, ето ги. Искаш да помпи RPG? Чакай. Те избягаха, те избягаха. Къде е гейзера, къде е гейзера? Идва да фащаме гейзера, има едно соло, има едно соло. Ето тук горе. Тук има един човек, тук има един човек. Ела го изгърбиме. Има долу е. В смисъл долу, ама долу. Ти ли билдваш? А, добре. Имаш ли една ракета? Събарай го. Помощ, Митко. Нокнат, нокнат, бързо. Дефолт е. Митко, бързо ще ма довърши. Давай. Билдвай. Бързо ревайва го, ревайва го. Митко не е тука, бързо билдва. Ето го. Ето го вътре. Вътре е тука ревайв. Край, той го ревайв на брат. Горе, Митко, горе, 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 горе. Горе. Събор, отгоре на тебе. Той го ревайвна, няма смисъл. Брат, би го! Събори ги! И двамата са на много малко. Чеден вайт не е мой Ники. Ники пишока. Фак, без деска хим джойнах партито. А, с печо кила са. Не, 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 с той няма да играя. Край. Отказвам се. Не, не, това печо кила с брат не. То с печо кила с не искам да играя с то. Я не случайно да си блокирал печо. Печо кива с... Не, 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 няма, няма. Направо правя партито правит, брат. Да ходи да умира. Брат, това не го харесвам. Да влиза, аз па ще го кикна. А, не, той пак е на Мирко. Той пак е на Митко парти. Митко не дей, Митко не дей, Митко не дей. Не дейте да. Здравейте, здравейте хора, аз съм път на JumpBG. Митко, инвайтни му е. Момчета, аре да играем вкъщи. Креатива. Не, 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 не. С тоя печус не искам да играя, брат. Да, защото не искаш да губиш. Печус. Печус.
Здрасти, Печос! Какво правиш, Печос? Печос! Слез да хуй, момчета, елате на креатив да ви кера, е! Аре, момчета, е! Оги. За Оги. Уейтпойнта ли? Чакай, бе. Тоя не съм си го взимал и не съм го и обмислял. Как тоски на нищо не прилича. Това буквално е смеска от... Това е смеска от някаква червена коса. Защо на Фил, бе, Митко? От... От Мерлин Монро. От костюмите на баба Пенка. Аз ги мятнах другите. Те, брат, костюмите на баба Пенка и шапката на Бъкс Бъни. Така викат. Някакъв мангал, брат. Не, не мога пива, брат, просто много ма дразни. Мисля се за много голям брат, пък го клапнах едно в едно, три пъти. Подред. Вика, аз имам много вио, аз имам много скинове, имам повече скинове от тебе. Викам, имаш ли Renegade Raider? Викам, имаш ли Raycon Expert? Ами, Aerial Assault Trooper? Той вика, кой? И аз викам, да, нов си. Аре, правим ли го? Ох, аре, пак отлик. Ай, пак отлик. Тук скачваме, брат, направо. Ще ги изправим, милой. Мене, брат, един ма стъкна... помниш ли, първата игра, брат, мене ма стъкнаха с клингър. Залепиха ми клингър на газа. На го... да... Също ми го залепиха на пишорката. Не, без шега, без шега. Да, ще падна на този чест под тебе. Ако успя, иди. О, SMG. Внимай, защото зад нас, на това голямото, зад нас имаше един човек. Кацна там, го видях. Въй, това как ми мина? Един сапрод да му убиела. С този новия пистолет. А! Той мислех да ще го убия, ама ти... нищо. Оааа! Видях го. Е, сега ще го маркна къде е. Чай, прох сега, че го... What? Да, бе, брат. Как ще ги хитнат такива лекари? Трябва да се взема SMG-то. Ева на ета планина. Ева на ета спланина. Ами аз вече каснах тука.
Не, това не е трайхард. Ако искаш си купи Whistle Warrior, ония женската съдия за ръгбито, купи си нея и ако имаш Black Shield. Това е трайхард. Това не е добре, че се разделихме тъй. И ти още бягаш! Как ще идваш при мене, Митко? Виждам го, добре, че аз идвам към тебе. Пък и преди малко не те виждах на минимапа. Мисля се, че трябва някой. Уи, за малко да падна. По средата има хора. Аре. Ой! За малко, фул демидж. Да не мислиш, окей, аз имам шот, ма нямам кръв. Аз имам динамит. Имам 8 патрона. Ръшка. Ето падна. Долу е. 15 шот. Приятеля му, Митко. Опа. Трайхардчета, брате. 95! Брат, за какво ми само мене трябва да убиват, бе? Оня го оцелих за 95, ма ме уби, брат, се хилна. Хилват го! Ще дитне. Аре бе, дитни го. Сега го включи на ново фил. Защото на фил, брат, се падат някакви бахти трайхардите. Аз му набих един за 95 в тялото, брат, и той пак не умре. Да. Ама зелена.
Митко, Митко, ела, бързо, бързо, Митко, бързо. Бързо е. Ела, бе, ела. Гледай се. Добре. Ела, ако искаш на... На коя къща? На тази сивата до бензиностанцията, ела, е тука. Е тука. Е тука. Няма паднат хора. Няма паднат хора. Да. Да, защото виждам, че няма никой тука. А. Има един. Един. Имаш ли оръжие? Имаш. Нямаш. Знаеш ли, че не трябваше да падаме, Близан, брат? Тук има само някакви бачи. Бачи на пеканите трайхарди. Ти аз ти казах да не падаме в Pleasant, ама ти падна в Pleasant. За кого пък аз? Ти си виновен, що ти каза падай в пазай Pleasant. Ама, ама ти, еме, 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 няма, ама. Не, край брат, слагам трайхард скин. В смисъл, това е моя трайхард скин, аз го използвам. Не, че пък. Не, ще го се това е. С силвър такова на... Аз имам господин по математика. Който един брат е бачи гадня. В смисъл, едни две момчета са прегръща, защото те, нали... В смисъл, не са обратни, ами... Просто е така са приятели и са ебават с един с друг. И тако, и господина вика, спрече, това не е тако, това вика не може да го правите в клас. И аз обаждам Заре, ти пък като се прегръщаш с жената и децата си, някой на тебе казва ли ти нещо? И той вика, не, еми аз викам, като не викам, за кого прекажеш за другите деца? Децата ти като се прегръщат, ти каймеш ли нещо така? Спри те се прегръщат и що ще приличите на обратни. Сега е Pleasant. То път към време пак ти ще си виновен, защото... Муква е! Муква е! Тихо е! Мокни бе. Опа, има един трайхард. Не, трайхард ми е сезон 7. Тук пада доста хора. Пада кракшот. А не, това е Scarlet Defender всъщност. Black Knight. И сега ми се трака майката. Паднах в сивата. Аз ще ги целя с 3 импулски. Има импулски вече! Куста, тук е. Не. Добре, аз бютнах брат. Как ще ми бютнеш през стената? Ти добре ли си, бе? Не, пробвам са да си отворя честа, ма не знам къде е. О, има човек при мене. Горе над къщата, на къщата е. Кога ще разкараме? Искаш ли сега го убия? Ето го. Убих го.
Убив го. Идва му е. О! О! Зад нас. Триси седем хедшот, той се на малко! Брат, той се на плюнка! Връщи се бързо! Еми той ме уби! Нормално той ме уби, като убие вече ти дава по 50 кръв. Не знаеш ли? Опа. А, да. И после ковика. Нали имаше едно такова за ангал. И тази вика. Мангал. О, с омегата най-много ми върви, брат. Ааа! Е, как се каха тя, бе? А, да. Тихо! Ами ако искам. Опа, сори ми так. Тихо е. Тихо е. Какво? То го убих край. Черна. Оранжева. Къде? Чао. Мама ще готви Мустафа вчера го уби. Ще готви Мустафа вчера го уби. Мустафа! Човек, човек! Тя мама ще готви човек, защото вчера го убихме. Дойде ни вкъщата, брат, и аз го наръгах. Ела, тук има син помп. Никой не взе синия помп, аз ще го взема, I guess. Не! Somebody that I used to know. Един братка го наточих за осмици по средата. Убих го. То брат имаше само хантинг и едно SMG. И някакъв лев на... И някакъв лев на играта. Аз, брат, тук още отивам да губя, брат, той е о, и лефна. Отивам да взема хантинга, защото и тук има един човек. Спущак ли? Усетих го! Ти на мен ли, бе? Ти на мен ли, бе? Аре, бе, шпенди. Уре, бе! Опа, аз го взем то отстрани. Да, брат, и от двете страни сега, Митко, помощ.
Бързо ръшкат ме! Ръшкат ме! Ръшкат ме! Ръшкат ме! Ама е зад мене има. Аре бе брат! Да, това сега ме уби, брате, ще се вземе кръв. Да. Майко, колко ще е крива пъмпшота, брат. Отстрани можеше просто да го едитнеш. Димангал, брат, мене ме изгърби, ме уби много яко. Те сега се бият. Да. Аз кога ти казвам, те гърбят, брат, тук като... Като насрани кокошки. Уф, аз спирам стрима, брат. Няма смисъл.